Да не би сме на обратно. Няма ли да ви ето тръгна. Ама трябва да го разширите така. Трябва да се запали. Ще излети, разбира се, с такова с... Снимаш ли камерата? Снимам! Макар че това е скъсано. А отдолу има ли нужда да го държа? Така просто няма да отиде толкова високо. Добре, само трябва да го разширим да Държиш си го и само проверяваш дали е готово. Дали? Той да падне и на балкона ще няма да се запали. Аз също стои, пускам го надолу, разширих настрани. Той е готов, май. Бе, готов е, ама понеже е скъсан тук и... Той с тази страна е скъсан. Май по-добре да не Тая го другата, пускаш, а? която не я виждаш. Е тая, да. Опа, ага, опа, ага. Вятър е силен. Дъпни го пак от тая. От тази страна е много скъсан. Да взема запалката. Много е скъсан. Ето имам участник, познал първият резултат. А, много е красиво. Няма да направи пожар, спокойно. Да, той ще се издигне спокойно да се представи. Ти вече не можеш да го управляваш. Дай да ти паля. Като пуснат едновременно, знаеш колко ще се него. То колкото повече нагоре се качва, по-лесно лети. Супер, айде снимайте като са... Още две излитат. Райна може да видиш. Три са страхотни. Яко ли? Да. Имам още две. Снимайте и долу хората да падат. Ето и този Еница, хванеш ли тука? Еница, ти си без ръка, а без такова, без нищо. Няма нужда да го държиш горе, може да хванеш. Тук, не, тук. Да. Това също ще тръгва. Ето. Яко ли? Вижте ги къде отиде. Даже изкъсано. Ето го и тръгна и това е другото. Оле, уникално, Може ли аз с него? Оле, тази изненада е невероятна, честно. Супер е, супер. Заслужаваше ли се да строите толкова? Да, заслужаваш си, просто уникално. Да, верно. Аз мога да ти кажа, къде си купиш и ще някой цена ти извън. мисля, че може. Спокойно. Patience. Ще го дам ли старт? Супер. Оле, уникално се хвана. Супер, това да полетя на добре. Вижи колко са и къде са. Славно. Ой, тя горе, къде стигна първия. Оле, трикотника. Обаче то много бавно излита. Право нагоре. Да. Вашето е най-доброто. Това кой го пъти? Страхотно е. Много плавно излита, гледай. Какво? Ми на високо ми, аз нали това ти казах, на високо. Даже изкъсане, аз това ме изненада. И сега някой ще му свърши горивото и... Айде и той е никакъв. Ето го следващия. Хвани го, да. Хвани го, нещо не е такова. Изчакай го, да. Този тръгна. Насъпи го. Ей, сега ще каснат. Ще видите какво става, да изгори сега. Бах ти якото. Мамка му. До звездите отиде. Падащи звезди. Не, това е НЛО. Дигни го това, няма ли да стане? Това не знам как го мисля, обаче уникално. Просто признават всякъде. Ето хора там ще падне. Няма. Така се измислими, че изгарят в... Да, нашия беше прав наистина. Съжаление, изчезнаха. Има много на високо. Да, сме си доста на високо. Това е най-успешна наука. Ай го свърши, там някакъв... там го фана вятър, да. Виж ли? Как се игра. Там вятър го фана и край се. Айде. Това последния ли? Последния. Има още един, да. Този, който... Айде и аз да го пипна, това май е моя. Палете го нагоре докато. Водата. Просто се сетя голям гей. Лошо. Точно това Супер. Ой, сигурно много ще да го харесна на Минка. може би това трябва малко по-нагоре да се сложи.
да го пусна на видео. Мисля, че е готово. Айде! И то тръгна бързо. Защото го изчакаха. Защото го изчакахме достатъчно, да. А, те го възстановиха това. Търсене на извънземен разум. Само е. Хой до Марс да видиш има ли хора. И още едно отиде. Браво, супер. Залесвам. Оп, това е. Ето падаща звезда. Това го пое някакъв вятър. Как го завърта по реката, да си има там Виж го как се клати, виж. Клати се яко. Пило е греяно вино. Пило е яко. Някой му е дъхнал, кой пина е няма. Спокойно, спокойно, няма проблем. Хвана го течение просто. Това е ваше, сега ще кажа отгоре. Хвана бързия влак за Варна. Не сме вдолни, не знам.